Аз съм Мистер Мъни, тук сме не братът на Evil Gamer и днес ще играем един мап. Люки Блок. Стига бе! Стига! Аз ще кръстя кирката. Как ще се я кръстя? Как? Върклака БГ. Ето то. Вот нямам левел, човек. Трябва ми левел. О, тук аз днес нямам течки. Аре да играем Чико и Цяци, аз съм син. Аз съм син цвят. Чакай малко бе. Аз съм червен. Тръгваме ли? Чакай! Видя ли честовете, бе? Да. Аре, готови си? Да. Добре. Чакай малко, че тук нещо съм бавен. Аре, бич. Готов ли си? 3, 2, 1. Аре, бич. What? Не! Лава! Голден Apple! На мен нищо не ми стана. Ами, лош късмет. Да, виж ми скина. Някакъв професор. Защо нищо не става? What? Пължанки! Умирам! Fuck! What the fuck? Аре, бе! Що си тук? Що ме удраже? На мен нищо не ми запада. Стигам на другото. Чакай малко. Чакай да стигна от теб. Отивам на първото. О, боже мой! Regeneration! Бързо regeneration! Умирам, бе, бате! Умря ли? Умрях. Чек, Трябва да станеш пак на survival. Що? Пак ли умираше? Човек обаче бъгълът. Минали. Те! Стани на... Давай гледато! Той си минава! Какво бе, малко? Сам какво бе, човек? Аре, само един път е. Какво беше? Давай, дето миниш! Няма да го мина. Аре, бе, голям праз. Няма да ти идеш да минаваш. Пак не кратифайди. Чакам та. Ами минаме! Вземи си кирка пак. Аре, че те чакам. Come on, bitch. Идваш ли, брате? О, чакай, може да си кръстим кирката. Чак, знаеш какво ми се падна? Какво? Даймонд кирка. Кога? Не ми на едно ми се пада Даймонд кирка. Моята я ще къде ми бе? Аз дих. Ето, върху ака БГ. Малък хак, ама... Чуй, аз съм Даймонд и Айрон. Я. Върху ака БГ. Който ми е любимия ютубър. Аре, бич, имам 15 минути да снимаме. Ти ще ми иска бич цялото време. Чакай, ти справя ли си клипа? Не. Що? Аби тъй. Аре. Чакай. 5 часа. Бъга отделно ли се пише? Не се пише отделно. Що, как се казва кирката ти? Бъга. Бъга ли? Не бе. Г. Ето го. Да. Каква ти кирката, бе? Как се казва? Кажа. Знака просто. Ако в едно БГ. What? Аре, ще играем ли? Чакай да. И сега. Come on, bitch, come on, bitch, come on, bitch. Аре, долече, виж докъде си. Каланя, аз мисля, че нещо хубаво ще се пади някой ден, казвам ти. На мен. На той Люки Блок. Аре, бе, идвай! Къде? Аре, бе, на червеното си! Не съм на червеното. Там нищо не се пада. Аре, бе, има още нагоре, има още! Нема пука. Аре, бе! Това не че... Къде си? Тук съм! Ти толкова ли си проб? Тук си на червеното! Няма да стане, тук съм. Ако си на червеното... Добре, ако не си на червеното, ще спра клипа. Ама, тук съм, бе. Виж, ще ти се падне нещо, аре! Давай. Аре, бе! Голден Apple ще се падне! Видях го! Давай. То не бе нещо! То винаги... Няма, тук ще съм си. То винаги
Значи ако щупят... Значи... Чакай, не почвай! Трябва да чакаш, бе! Имам голден епъл. Виж, на твоето. Имам голден епъл на твоето. Що ти не дам, бе? Що Не е честен, не си честен! Ама не ли отиде ти на жълтото? Да те пъв казал. Сега си говоря глупости. Ми не е честно, бе, Иване! Аз какво да направя, нали ти? Ама чакай, маме, трябва да чакаш, мама! Трябва да чакаш, бе, не е честно! Ти ще победиш! Але... Тук нищо. О, това ли? Там какво папно мисли? Вода. И като съберем всички ти люки блокове. Няма да те хванем, Вайло, идвай! Не, той не. Не, бързо, се! Бързо, бързо, бързо! Нищо да ми ще изчезнат, бързо! Паднах! Какво? Паднах! Паднали. Не пише. Човек не пише, че си умрял. Човек не пише, че си умрял. О. И пак не пише, че си умрял. Аре, бе, какво когато ни пише? Пак ли? Да. Ми какво? Не трябва да падам. Не знам, що падам. Аз нищо не правя, само и те стоя. Добре, така е. Отиде. Аре, не ми е летил. Тати. Баща ти бил. Ами добро. Идваш ли? Чакай. Сега слушай кучи. Аре бе, сега аз трябва да става нещо. Ще сложа Люки Бук. Люки Буки ще сложиш. Да. И... Гъба ли бе? Да. What the fuck? Чек. Опа. Къде си? Някъде. Падна. М? Падна, нали? Не. Виждам то. Аре, човек, чакам те 5 часа. Къде отиди? Какво стана? Давай. Не сървайвал ли да стана най-накрая? Да. Най-накрая може да си довърши играта. Аз Не почвай! не съм почнал. И хора, дами и господа, И къде си? Трябва да чакаш. си трябва да чакам за нещо. Да те чакам да ядим, да те изчакам да караме колелета, да те изчакам да играем, да те изчакам нещо друго, да те изчакам ли за телевизия. Тук няма джум. Да знам. Уху! Гледай, той е Рови. Кой? Ти кой? Имам. Знаеш кой имам? Diamond Book, Iron Book, Gold Book, Лапис Book. Аре, чупиш ли? Чупаш ли? Да, чакай. Трябва да чука. Чакай, ма, почти съм при теб. Мъга. Човек, знаеш кой ми се падна само? На мен виж какво ми са. На мен ми се пада една полшанка. Добре, няма тук. Не ми казвай. Що знам вече, че можеш да ме отровиш. Не, тя знаеш каква е? Това е. За скорост. Мразя това. Опа. Аре. Колко виждаш ли ма? Колко виждаш ли ма, пич? Я, виждаш ли ма? What? Виж, човек. Виждаш ли ма? Да. Пак ли умря? Да, виждам те. Не можеш ли да си изпил за невидимост? И какво? Тинтика. Убиха ма! Пак ли? Да, давай бързо! Бързо, ще падам твоята! Бързо!
плаши, ма. Че си трябва да го правим, но мръзва ми, не се обижда, но мръзва. Разбира се. Как, на кой да не му мръзи, разбираш ли, ма? Да, бе. Не ми се обиждай. Щото ми... Вземи си нова кирка, кой ще стане, ако трябва я хакне. Готов ли си? Виждам. Не е яко. Готов ли си вече? Не! Нещата ми! Не! Тъпочинче! Ами това е, unlucky, твърде unlucky. Хора, пишете в коментарите дали Ама unlucky. гледай! Какво да гледам? Хакни си кирка и продължи. Не беше само кирка! Хакни си нещата тогава. Те не ги помня, не мисля, че ги помня. Знаеш ли колко бяга? Чакай малко, хаквам. Каква някаква кирка да продължаваме. Добре. Аз съм умирал, ама... Какво да направя? Кажи ми, той сервер си има собствени правила и така. Щяхме да играем Мега Дропър, ама... Нищо се обърка. Най-новия Мега Дропър за 15... Май беше за 15-та версия. Аз нямам тая. 15-та. Аз ви карам кръг, бейби. Чакам те 1 минута и няколко секунди. Ей, давай. Да давам ли? Давам. Чек може и без кирка, нали, значи може с ръце. Да, ама. Нещата ми. Чакай, не почвай! Не съм почнал. Някой нещо пострели. Браво. Кой? Тук те сдет моя мама. Готов ли си? О, боженки! Много мастър. Fuck you, TNT! Ха-ха-ха. И сериозно, и лава. И сериозно. Кучето. Кучето ли? Да. Удрят ли те? Не, те са добри. Да, ама да не те удрят. Вече. Вече те удрят ли? Да. Ма паднаха да ваят педали. Да къде ги западнат. Воу. Ако не ги бях удрял, ще да имаме на куче. Ти вече си горе, виждам то. Бат, човек. Кой? Аз ти казвам да изчакаш и цени. Сега зеленото е за теб. Какво? Ами имаме по 2. Давай. Чакай ме, какво джамп? Какъв джамп, бе? Не, бързо сменяй! Не. Бързо. Ох. Пак ли? Да. Чак, имам няколко минути. Хайде, бе! Стриго! Няма да го спирам, айде! Стриго на пауза. Аре, идвай бързо. Ере, че спирам клипа. Хайде. Паузирай го, бе! Толкова ли стъп? Здравейте, върнахме се. Иво, човек, виж ме! Това ли го? Да, идвай, скачай да се бием. Който умре е загубище, който го уби печеливче, хайде. И сега. Ще премоши. И здравейте, уважаеми зрители! И братът победи, защото бях на малко сърце и поне малко уважение няма. Де знаеш, че сна... Аз не знаеш, че съм малко сърце. Добре. Ами, както и те. Благодаря, че гледахте този клип. Аз бях Мистер Мани, тук беше брат на Иво Геймър. Абонирайте се за този клип и дайте палец нагоре.